Здравейте, прекрасни хора! Днес искам да ви запозная с едни прекрасни карти, които ми служат в моята работа като квантов практик. Това са картите, метафорично-асоциативните карти. Сега ще ви ги покажа да видите какво представляват. Малко така, като ги погледнете, изглеждат на карти Таро, но не е точно така. Това са карти, на които има различни видове изображения и работейки с тези карти, аз навлизам в вашето подсъзнание и чрез тях аз мога да видя причините, които ви спират да бъдете личността, която искате да бъдете. Всяка една от тези карти има послание на нея и аз в моя Viber канал, между другото, всеки ден, всяка сутрин тегля по една такава карта и пускам за всички, които са във Viber канала ми, за да видят какво е посланието на тези карти за самия ден. Така че, който има желание да се присъедини към моя канал, нека да ми пише на лично съобщение. Канала ми се казва по същия начин, както се казвам и аз, Диана Тодорова. Той е в Viber. И там също всеки ден може да видите различни постове, които пускам там за нашето развитие и още какво ще правиме там в този канал. Той е безплатен, естествено. Всеки присъединил се в канала може да работи върху своето личностно развитие. Един път в седмицата ще правя живи срещи, т.е. в един от дните, не знам точно кога, зависи, когато ми се подскаже и когато ми се даде, ще ви пускам съобщение в Viber канала, за да разберете в кой ден и в колко часа ще бъдат нашите живи срещи. И там ще работим с тези карти и ще работим и с метода, който е по квантовият метод управление на реалността. Така че ще съчетаваме и двете неща. Препоръчвам ви горещо, посетете моят Viber канал, присъединете се там, за да можем заедно да извървиме пътя към вашето личностно развитие. Това са картите, аз съм много щастлива, че са при мен и сега ще ви изтегля една карта специално за вас днес, да видим каква ще бъде тя, с какво послание ще бъде за вас. И много добре си помислете върху посланието, което ще бъде на тази карта. Тези карти наистина могат да подскажат страшно много неща, когато човек разгледа една такава карта, може да открие много неща, които да му дадат яснота какво трябва да направи от тук нататък в неговия живот. И сега картата, която ще изтегля, ето, сега ще ви прочета и посланието. Времето прави нещата и събитията по-лесни и дава правилните ресурси, за да се справя с ситуацията в живота ми. Това е вашата карта за деня. Показвам ви. Малко в друга посока се четат цифрите, но това е. Картите наистина са прекрасни и хората осъзнават страшно много неща, когато започнат да работим с тези карти. Мога да ги кажа, че те са вълшебни. Така че възползвайте се. Не са карти Таро, казах пак, но дават страшно много информация за самите вас. Така че очаквам ви в моя Viber канал, казва се Диана Тодорова. Който има желание, може да ми пише на лично съобщение и оттам ще ви изпратя покана за канала. Надявам се, че ще се видим там.